Рефер на матча Радослав Петров. Още една битка по регламента на кикбокса. 3 рунда по 3 минутки, категория до 70 кг и 300 грама. Михаил Вълчовски преди се биеше в горната категория до 75 кг и е споделял, че понякога неговите съперници са му били като бащи, а той е бил техния син, но сега нещата са доста по-нормални. Съперникът е много техничен и работихме върху неговите силни оръжия, призна Михаил Вълчовски. Венелин Янков дълги години се занимаваше с подготовката на Вълчовски в Враца. А сега той прави сериозна промяна. 2 апъркъта в тялото на Жоао Силва. Мощен страничен кик, много мощно рита Жоао Силва, който е с обратен гард. Опит за лоу-кик на Михаил Вълчовски. Зверски страничен кик, след това и лоу-кик на Жоао Силва. Опит за ляв десен на Михаил Вълчовски, но се спря на време. Лоу-кик в целта и веднага изтегляне на Михаил Вълчовски. Получи се лоу-кика, след това страничен кик на Жоао Силва. Хубави крошета на българина. Боксовите комбинации са неговата сила, но той надгради страшно много с киковете. Прекрасен лоу-кик на Жоао Силва. Калф кик. Вълчовски връща вътрешен лоу-кик и нова хубава комбинация с юмруците. Трябва да започне да се защитава от калф киковете Михаил Вълчовски, който сега остава на близка дистанция. Още един калф кик. Лоу-кик на Вълчовски. Продължава да действа основно с кикове Жоао Силва. Сега опита да засрещне Михаил Вълчовски. Кик в ръкавиците. Много интересен първи рунд, с който двамата започват екшена. Още един калф кик на Жоао Силва. Започва да се подува прасеца на Михаил Вълчовски, което е лоша новина за него. Преден кик на Жоао Силва. Вълчовски опитва сега с десния оверхенд. Получи се вътрешния лоу-кик. Страничен кик в целта. Ляв прав в целта. Продължава с бруталните кикове португалеца. Още един вътрешен калф кик. Ляв прав в главата на Вълчовски. Не лоша комбинация с тежки бомби в тялото на Жоао Силва. Браво на Вълчовски. Драгомир Йорданов подканва Вълчовски да загради Жоао Силва и да не му дава пространство. 30 секунди. Много равностоен първи рунд. И тук може да бъде направена разликата. Брутални калф кикове изпълнява Жоао Силва. Лоу-кик сега на Вълчовски, след това и десен прав. Оу, кик в слабините. При изтеглянето на Жоао Силва не беше умислено, но просто португалецът рязко тръгна назад. И това го има в играта. Ще бъде пуснато медицинското време. Има 5 минути и Жоао Силва, за да възстанови. Все още не се чувства никак добре Жоао Силва. Но вече е готов португалеца. Битката се подновява. Страничен кик на Силва. Вълчовски скъси дистанцията. Добро дясно круше в главата на португалеца. Още качествени боксови комбинации. Някой влиза, други не. Ляво круше на Жоао Силва. И пореден калф кик. Ще издържи ли кръка на Михаил Вълчовски? Интересен къмшичен хай кик. Завързан първи рунд. Много лоу-кикове, много кикове. Успява посира Жоао Силва, но Михаил Вълчовски в близката дистанция с тези тежки комбинации създаваше много проблеми на съперника. Ето тук вижте колко хубави удари на Михаил Вълчовски. Съотборника на Михаил Вълчовски, Жак Риков, имаше проблеми, след като получаваше тежки лоу-кикове в турнира на Сенши.
Трябваше да спечели 3 мача в една вечер, за да получи трофея. И той го направи по изключителен начин, побеждавайки съперници на ниво One и Glory. Момчета, които са се били и са печелили в тези организации. Финални секунди от почивката. Бойците са подкани да продължат. Леко ожирено лицето на Жоал Силва, но Михаил Вълчовски е доста зачервен. Отново трябва да предпазва левия си крак за вътрешните кавкикове на Жоал Силва. Добра деснячка на Вълчовски. Ето тези комбинации са много печеливши за българина. Страничен кик в тялото на Вълчовски. Опит за преден кик на българина. О, ляво круше в брадата. Точен беше Вълчовски. Ляв прав в главата на българина. Много тежко попадение. Вълчовски веднага отвръща с боксови комбинации. 3 поредни в серия. Вътрешен лоу-кик. Веднага връща същия лоу-кик. Хай-кик на Силва. Дясно круше и още един вътрешен лоу-кик. Супер атрактивна битка, която е достойна да бъде част от някое голямо международно шоу, като Glory One или K1. Спининг бек кик не успя да оцели Вълчовски. Още един вътрешен калф кик и страничен кик в комбинация. Ляв прав насочен към главата на българина. Вътрешен лоу кик в целта. Какъв калф кик. Пробва да вкара Вълчовски. Отиде малко по-нагоре кика. След това от другата страна атакува Вълчовски. Ляв прав и опит за хай-кик на българина. Вторият рунд е преполовен. Вълчовски срещу добре прибрания гард на Жоал Силва. Той връща ляв прав в главата. Започна повече да действа с шумруци във втория рунд португалеца. Брутални попадения в тялото на Жоал Силва. Дали това няма да бъде разковничето в матча? Кикове на Жоал Силва. Десен прав в главата. Ляв прав след това и лоу-кик. Шмугна се под удара Вълчовски. Ляв прав на Жоал Силва. Нова комбинация на Вълчовски. Невероятно високо темпо. Нямат умора и двамата. Поредният къмшичен хай-кик застрашаваше Вълчовски. Той веднага с любимата си четворна боксова комбинация. Дясно круше в главата. Второто пропуска. Започна да редува кикове и атаки с шумруци Жоал Силва. Намали малко киковете в сравнение с първия рунд. Дясно круше плюс ляв прав. Видя Жоал Силва, че кръка на Михаил Вълчовски най-вероятно ще устои спининг бекфист в ръкавицата. Нова добра комбинация на Вълчовски. Десен прав между ръкавиците забива българина. Завършва с калфки, добави още 3 техники в комбинация. Ляво круше в главата на Жоал Силва, който залитна. Вълчовски продължи с атаките. Много труден мач за оценяване от съдиите. Като брой на техники, може би Вълчовски забил повече. Десен оверхенд в главата. Страничен кик в тялото. Много чиста техника. Връща лоу-кика Михаил Вълчовски. Невероятна битка, дами и господа. Ето това е качество с марка EFA. Още от сега да ви кажа, че следващото бойно шоу е планирано за септември. Ще има много изненади. До тогава вие може да следите всичко най-ново и най-интересно в социалните мрежи на EFA и в големите новинарски и спортни сайтове, свързани с бойните спортове. Ето и най-интересните моменти от втория рунд. Вълчовски не изневери на своя комбинативен стил, базиран на бокса, докато Жоал Силва е много по-разнообразни от двамата. Калф кикове, опити за хай кикове и брутални странични кикове в изпълнение на португалеца. Финален трети рунд. Мисля, че това ще бъде решаващия рунд. Много силно започва Вълчовски. Хайкик на Вълчовски. Опит за десен прав срещу лявото круше на Жоал Силва. Дясно круше срещу ляво круше. Намериха се много чисто двамата.
Нов качествен вътрешен кик на Жоао Силва. Много може в лоу-кика на Вълчовски, но веднага Жоао Силва му връща вътрешен лоу-кик. Ляво круше на Вълчовски в целта. Ляв апъркът. Браво на Михаил Вълчовски. Влезна този десен лоу-кик. Още един лоу-кик на Вълчовски, който започва да атакува Жоао Силва с техниките, с които Силва се справяше много добре в началото на матча. Започва да поумеква португалеца, а Вълчовски не намаля темпото. Ще успее да издържи Жоао Силва. Ето тези комбинации са убийствени за българина. Опит за спининг бек кик. Пропусна с много малко Вълчовски, но сега някаква прекът в тялото. Връща лоу-кик Жоао Силва. Страхотен трети рунд. Откъде намира тази енергия Жоао Силва да издържа на непрекъснатите атаки на Михаил Вълчовски? Опит за летящо коляно. Падна много лошо на крака си Жоао Силва. Няма да има тук отборяване. Добро решение на рефера. Влезна този лоу-кик на Вълчовски, който потърси клинча. Ще успели да поддържа такова темпо до края на матча Михаил Вълчовски. Това може да бъде разковничето. Но сега Жоао Силва се завръща. Добра комбинация на Вълчовски. Той потърси клинча. Жоао Силва разкъсва и нова размяна с киковете. Десен в тялото срещу ляво круше. Много добра комбинация на Вълчовски, но гарда на Силва на мястото си. Успява немалка част от атаките Жоао Силва да отрази. Каква битка, дами и господа. Уникален екшън в София. Брутални попадения в тялото на Жоао Силва. Дясно круше на Вълчовски. И двамата влизат в клинча. Нормално. Поумориха се. Започва да забави отново Жоао Силва. И сега е шанса на Вълчовски да блесне в този финален рунд. Много сериозен съперник е Жоао Силва. Опит за преден кик насочи към главата на Вълчовски. Той връща дясно круше. Добра дистанция е хванал Вълчовски. Опитва се да задържи малко по-дълго клинче Жоао Силва. Финални секунди. Връхлита като ураган Михаил Вълчовски. Хайки главата на българина. И това е края на матча. Много добър трети рунд за Михаил Вълчовски. Мисля, че ще спечели рунда. Аплодисменти за двамата. Жоао Силва остави сърцето си. Михаил Вълчовски се раздаде. Двама гладиатори. Двама войни, които не оставиха нито капка пот в телата си. Невероятен сблъсък. Абсолютен претендент за матч на вечерта. Нон-стоп екшен от първата до финалната секунда. 9 минути, в които двамата се опитаха да си откъснат главите. Ето го спининг бек кика на българина. Трети рунд е за Вълчовски, но какво ли са дали съдиите в първите два рунда. Първият мисля, че беше по-скоро за Жоао Силва. Във втория Вълчовски започна да използва малко повече киковете си. Невероятен сблъсък. Ще успели да запише втора поредна професионална победа Михаил Вълчовски. Какъвто и да бъде резултатът, и двамата бойци заслужават огромно уважение и място на някои от следващите гал-вечери на EFA. With 2-1 voices from the judges, the winner is Michael Wałczowski! Единодушно съдийско решение, победа за Михаил Вълчовски. Какъв трети рунд за врачанина. Никола Дипчиков сега ще връчи награда за победителя. Усмивка по лицето на Жоао Силва, който наистина направи изключителна битка. Чисто кондиционно сякаш успя Михаил Вълчовски да надделее. Леко накуцва Жоао Силва. Толкова много кав кикове вкара на Вълчовски.
Сигурен съм, че и врачанинът ще има проблеми следващите дни с походката. Но важното е, че победи. Втори успех за него, откакто работи с Драгомир Йорданов. Но разбира се, голямо уважение и за Венелин Янков, който положи основите на кикбоксовата кариера на Михаил Велчовски. Сега ще чуем и няколко думи от победителя. Абсолютна война между тези двама бойци. Аплодисменти още веднъж. Показва невероятно сърце и успя да завоюваш тази победа. Кажи как ти се чувстваш? Чувствам се невероятно. Благодаря на всички, страхотна публика бяхте. Много ми помогнахте. По едно време си викам колко ли остава и вие като викате давай, направо сърцето гори отвътре. Невероятно представяне на Содиса на победата си.